Дрес-код Пиано бар. Предаване за всички българи, където и да сме. Дано е да ми греша, но мисля, че тази година е 8-то издание на купона на музикантите. Ако греша, нека някой ме поправи. Започнахме, да кажем, преди 8 години. И от тогава непрекъснато се местим, сменяме мястото, където се събираме. Но няма значение. Важното е, че винаги сме заедно. Както знаете, по традиция, започваме със тъжната част. Споменаването на тези от нас, които ни напуснаха и вече са в отвъдното. Тук също ще помоля, ако пропусна някой, нека да ми кажете, но ще спомена нашия скъп Наско Материала, Бог да прости. Ще спомена китариста Стоян Оливеров, Бог да прости. Ще простя рано отишли си от нас Росен Ботев, Бог да прости. И съвсем скоро напуснали ни Христо, който всички ние познаваме като батичи. Те с нас, знаете, че живота е вечен и продължава. И аз вярвам, че всеки път, когато се събираме в името на това да сме заедно, на обичта между нас, на единението за това, че сме музиканти и заради музиката, те там горе и ние тук долу сме едно. Затова моля за кратко да помълчим, да ги почетем и след това и тяхна чест и за наша радост ще продължим, като всъщност да почнем да посилим и да попеем. Амин. И така още веднъж добре дошли при нас. Да си вземем слово с унази любов, без която никак не може. Не е лесно, не е лесно. У дома Свет на мне, свет.
Special place, and people share.
Имах намерение да те накарам да се представиш сам, но мога и аз да кажа на зрителите, това е Митко Каломенски, аз така го наричам. Той винаги е усмихнат, винаги много емоционален и вие всъщност вероятно ще видите неговите изпълнения. Но все пак, кажи ми нещо за себе си. Как върви живота ти? Какво се случи през всичките тези години от времето, когато беше музикант и после смени професията? Ами от времето, когато бях музикант, всичко си вървеше по ноти, имаше хубав живот, имаше хубави курорти, ако си спомняш на един хубав остров в Хърватско, Бол на Брач, имаше много хубави кораби в една норвежка компания, много хубави преживявания, но така или иначе с времето идва младото поколение, което ни замества и трябва да се примирим с тази ситуация, че да изкарваме насъщния хляб в някаква друга сфера на живота. Липсва ли ти музиката? Много. Много ми липсва. Смятам, че за следващите няколко месеца няма да ми липсва, защото ще продължа да свиря и това е разкошно удоволствие. Радвам се, надявам се да можем да те покажем в някои от другите ни предавания, като наш гост тук в Ян Бара. Ти си семеен, нали? Да. Младоженец? Да. Аз поканих тук и твоята съпруга, не случайно, защото тя беше гост на Музиканския купон. И за нас е много важно да чуем мнението на един гост, един наблюдател, но и все пак човек, свързан с музиката посредством теб. И аз видях колко тя се вълнуваше, когато те видя на пианото, нали? Нека да се опитам да я представя. Hi. Hello. You're very shy, are you? I am. Would you please introduce yourself just with a few words? Myself. I come from France. I've decided to live now in Bulgaria. Enjoying it, learning the language, and some love as well. And taking care of your husband. Taking care of my husband, of course. I saw you being very happy when you were here at the piano and saw him sitting over there and playing with such a big smile and singing Beatles. What was the emotion you felt at that time? Oof. A lot of emotion. You can't believe it to start, and then it's glory, absolutely. So you will support him about him being back in the music ocean, yeah? Absolutely, too true, yeah. And you're meaning to stay? Yes, forever if we could. just once again, because you were the only foreigner at that night, the musician's party. Just tell me, what was the feeling and what were you thinking, seeing so many different people, different ages, I mean, different people and different musicians, singers, and because maybe you haven't been at such a place, so what did you feel when you came? Well, to start with, it was wonderful. Amazing to see so many musicians together, all at different time and age and situation. It was, quite frankly, very good, very good. So we are our guests next year too, yeah? Yes, let's hope so. Много се радваме. А пък надявам се ти също да се включиш до година и вече да си подготвил специален репертуар. Обещавам. До нови срещи тогава! Let's go.
които ти ври кръвта от тях. Обаче, нещо така, парчетата ги знаех на Исус всичките заедно с Солата и нещо искаш и да прави и друго, т.е. исках да свиря. Обаче имах един неуспешен опит под въздействието на нашите като ученик, като малък, може би първи-втори клас съм бил, те ме караха да свиря на цигулка, пък аз не исках. И като им казах, че искам да свиря на китара, те ми казаха, а, ще ти става музика, но видя какво стана, се занимаваш китара, не сериозна работа, айде молец. И аз това правя, имах един познат, който имаше три китари Орфей от тия българските старите. И с него направихме една сделка, аз му дадох 10 железни колички, такива играчки от малките. И така се здобих с първата си китара Орфей, с която свирих, положих много усилия върху нея, така да си я постегна както аз и знам. И на нея всъщност съм се учил да свиря. За съжаление тогава нямаше толкова информация, колкото сега, примерно има в YouTube, има школи, има всичко. Младите хора каквото искат могат да научат. Та се учих сам с касетофона, стоп, превъртък, напред-назад, слушах, вадих по слух. Един приятел му беше написал акордите. И така, само че в един момент се оказа, че ми се събрали в нашия клас трима китаристи. Няма кой да свири на барабани. Та се прежалих и станах и барабанист. Така и до ден днешен се занимавам с музика и музиката ме тресе страшно и няма отказване просто. Сега искам да те попитам един стар, много стар въпрос. Какво е повече? Таланта или труда? Ами, интересното е, че всичкото това зависи от характера на човека, защото за мен таланта и характера са две неща, които едното е двигателя, а пък другото е ходовата част. Ако таланта е двигателя и двигателя е много силен, пък ходовата част не става, нали, колата пак няма да върви. Защото когато човек има много голям талант, пък е много мързелив, тогава таланта избива, той иска да се реализира, обаче пък мързела го спира. И затова е много относително. Има хора, пък, които имат по-малко талант и много работят, затова и постигат някакви неща, но аз смятам, че в основата, нали, стои таланта и многото работа, естествено, но таланта е много важен. Това е, може би, основата. Между другото, между всички нас, които бяхме на този музикански купон, ти си един от малкото, да ни кажа, единствения, който освен интерпретатор на чужда музика, защото ние повечето сме такива. Всъщност не знам дали зрителите разбраха, но тук събрахме музиканти, които свират в най-различни видове заведения, ресторанти, клубове, барове, кръчми. И ние свирим всъщност популярната музика, която е свирена от известни популярни изпълнители световни. Ти обаче си човек, който имаш свое творчество, ти пишеш музика, създаваш музика и правиш много неща. Ще ни кажеш ли нещо за това? Ами да, 2012-та издадох албум в Америка, Progressive Metal стил, с участието на един популярен, всъщност не толкова популярен при нас, певец от Англия. Той се казва Карл Сентънс и свири в групата на Дон Ери, който в момента е пианист на Deep Purple. С него се срещахме така случайно. Всъщност свирихме заедно на една сцена в Габрово, но това е друга история, може би в някое друго предаване ще я разкажа. Та стана така, че аз имах материал за албум, обаче не можех да намеря подходящ глас. И накрая стигнахме до споразумение, той го изпя, албума се хареса харесаха го едни продуценти от Америка и така албума беше издаден 2012 година. Отделно от това, последно време се занимавам с писане на музика за игри, компютърни игри и много е интересно това поприще. За мен е специално всичко, което е свързано с музиката, ми е страшно интересно и непрекъснато опитвам се да се развивам в много насоки, звукозапис,
с аранжименти и с така нататък на парчета. Сега доста от нещата, които правя за игрите, са неокласически стил. Там има аранжиране на симфонични оркестри, използват етно инструменти и така нататък. И много се радвам, че има възможността това нещо да го правя. Има някаква доходност от него все пак, но не е нещо, с което... Всъщност, това е нещо, с което все пак мога и да се издържам. Много е важно това, нали? Всъщност, ти сами подаде следващия въпрос, защото аз знам какъв си, когато държиш инструмента в ръце, когато свириш. Той може да свири цяла нощ, и още една нощ, и още една нощ, и кой знае още колко, без да се измори, без да спи, без да се сети дори, че трябва да спи, когато свири китара или когато е на барабаните, а освен това е и добър певец. Но всъщност това, с което се занимаваш вкъщи, не е само работа с инструмента, а е работа с софтуер, работа с компютър, работа с технологии. Къде е там връзката между живата музика и музиката, която се създава чрез технологии? Интересното в съвременните технологии по отношението на музиката е, че вече инструментите, които се предлагат, софтуерните инструменти, са много реалистично звучат. Примерно, ако преди 10 години чуеш едно парче, което е оркестрирано и направено, направено на компютър, то ще звучи просто трагично. Дали в сравнение с нещата, които в момента се правят и в момента звучат. Мисля, че не знам дали зрителите знаят, но по-голяма част от съвременната музика, която се композира за филми, за реклами и така нататък, е направена изцяло на компютър, дори на много инструменти, които изглеждат все едно са записани на живо. Примерно симфоничен оркестър, цигулки, брас и така нататък. Голяма част от тях, да не кажа почти всички, са правени на компютър. Естествено, големите продукции, холивудските, там хората могат, имат възможност да си наемат оркестър и да ги запишат нещата на живо. Но вече става така, че звука, който имаме през софтуерните инструменти, вече се доближава все повече до реалността. Има по-големи възможности за манипулация темброва, манипулация, динамична манипулация на звука, и това е много хубаво, защото сега, примерно, аз ако съм решил да, ако имам някаква пиеса, нещо, което съм измислил за оркестър, нали, е много по-сложно за мен да наема оркестър, да наема зала, да наема саунд инженер, който да го запише това нещо и там да се редактира, да се направи звука и така нататък, докато нещата така са доста по-лесни, и това нещо улеснява много композиторите. Така е, но все пак ние в Пиано Бар Жадор оставаме верни на живото свирене. На музиканския купон това се усети, видя се, беше невероятно приятно, всички свирихме и пяхме, къде с грешки, къде без грешки, кой както може, и се забавлявахме много. И аз се надявам, че до година отново ще се видим, ако не си някъде по чужбина, защото ти си един от най-важните тук сърцати музиканти. А със сигурност за Ангел Ангелов ще говорим отново и в друго предаване, което ще направим специално за него, защото наистина неговите проявите на неговата творческа енергия са много и заслужават внимание. Ще можем да покажем и музиката, която той пише, надявам се, ще можем дори да направим нещо заедно, но това остава изненада. До следващия път!
Аз пък си мислех, че си идвал и на другите и даже така насърех. Защо ли? Може би защото наистина сме се виждали често в пиано баровете и съм с впечатление, че си идвал и на този купон. Но тази година ти се включи и по пиано, нали? Да, да. Дългата коса предполага ли, че си рокаджия? Да, една от основните причини е точно това. Макар, че има разлика между рок и метал. И като вие с дълги си казват метал, но разликата е огромна. Може да се кажа, че съм рокаджия, да. Знам, че повечето ти приятели са почитатели на рок музиката. Не знам дали са повече почитатели на метала или на рок музиката, ти ще кажеш. Специално моите приятели повече е рок-н-рол. Рок, да, рок музиката. Ма кажеш, всичко е рок-н-рол. Реално, ако почнем да, ако искаш да си говорим откъде произлиза за рок-н-рол и какво означава точно рок-н-рол, тъмън да запознаем някои хора. Една кратка, бързо да вметнем какво е рок-н-рол. Рок-н-рол идва 56-та година, DJ Alan Freed. И когато Alan Freed като менеджер е спонсорирал такива като Little Richard и Джерри Луис и ги е водил насам натам по турнета, тогава се е водил ритъмен бус. Обаче той е казал, ритъмен бус е прекалено ограничен за тази лудост, която се случва. Джерри Луис свири, запава пианото и го фърля публиката. И те го молят, този път ако можеш без да го фърляш пианото, само го запали, нали? Те казват, ритъмен бус не може да е. Нещо друго и това се случва в едно заведение бара с жена. И той сега ще измисли, скъпа ти вечер в леглото, какво ми викаше? Рок-н-рол, бейби! Е, това е рок-н-рол. Те, че рок-н-рол е широк понятие. Точно така. Много се радвам и се надявам, че пак ще дойдеш до година на този купон, защото видях, че се познаваш почти с всички тук музиканти, независимо, че са от различни възрасти, от различни поколения и стилове. Какво ще кажеш в Плевен, как е положението с нашата музика? Доколкото чувам, пианобаровете затвориха. Има ли в момента пианобар? Не, специално сега имаше два пианобара и двата затвориха. Единия затвори преди лошо менеджерство, другия затвори, защото менеджера си беше Чао Гаджи и реши, че изчава да се изкарат повече пари, но се оказа, че изкара повече бой. В смисъл има доста кютек, не така беше. Идеята е, че в момента в Плевен, преди малко си говорих с един човек, който ми каза, ти си от Плевен, че това на времето беше столицата на хеви метал, аз викам, искаш сега ти кажа в момента на какво е столица, и той няма нужда, то е ясно, че е на така наречената по-фолк чалга. Добре, бе, нали каза, че вече времето на чалгата отминало, какво се случва все пак? Ами хората бягат, смисъл това е от север към северозапад, защото Плевен върви по-към онзи край. Просто нещата, Плевен все пак голям град, но моето поколение много хора ги няма. Основно са останали, да кажем, пенсионери, дечурлига, а хората, които вече станат една възраст, която трябва да се изучават, отиват в чужбина, насам натам, тези, които заминат, не се връщат. Дето се казва, ние сме от малкото, които си там да от... хората, които слушат качествената музика, ако може така да се нарече, защото аз не съм от тези, които сочи с пръст, ние слушат чалга тия. Това зависи вече, интелекта определя и вкуса до някаква степен, но за всеки трябва да си има. Проблема е точно това, че в Плевен явно няма такива хора, които да им повече като идея, като на сърце, за да не толкова за пари, а да отворят едно заведение, в което приема пиано бар, което да случва такива неща. Просто в момента в Плевен няма и аз като дойдох. Тук и при това, като идвам през уикендите и виждам колко много музиканти събират, свират, говорят си, стават страхотни джем сешън, това в Плевен дори да има някъде където да се свири, там се забива, свири си бандата нещо и се заминава. Никой не дава на друг да се качва да пее, смисъл много е хладно като цяло, няма го това нещо. Плевен, Търно, колко? 120 км. Все едно напускаш, примерно по анимационните филми ще дават. Тук е някакъв люд студ, се взима и изведнъж само една крачка и пъща някаква пролет. Пеят лястовички. Стига, че хората от Плевен ще ни се разсърдят. Излезе така като говорим. Между другото, ние българите сме свикнали да се оплакваме от какво ли не, от всичко всъщност. И ние тук в Търново си мислим, че нещата тук не са добре. Не ни е достатъчно комфортно, нямаме достатъчно заведения, не са ни достатъчно хубави заведенията, хората не са достатъчно активни, а пък като чувам какво говориш за Плевен. Значи може така следващия път да направите на центъра пиано бар, рок клуб, пиано бар, рок клуб, пиано бар, рок клуб, щом нали не са достатъчни. Чакай да те питам последно нещо, като говорим за рока, за метала, за дългата коса въобще, защо примерно не си отишъл да свириш в рок клуб или в лайв клуб с някаква рок банда примерно, ами избираш пиано бар? Ами то първоначално с рок група беше, но така се каже късмета, Господ даде шанс да започнем пиано бар уж на майтап, но се оказа, че се получава и няма какво да се залъгваме, просто в пиано баровете има някакъв все пак пазар, има някакви пари, докато с банда
която ходи да свири кавери насам натам, просто не се изкарват пари. Няма пазар за рок банди. Сега не ми казвай, че свириш от пиано бар заради парите, нали? Айде 50-50. Защото аз постоянно говоря, че пиано бар е по-широко понятие, то е концепция, то е възможност за общуване, то е място за срещи с интелигентни хора и възможност да поднасяме интелигентна музика, нали? Напълно съм съгласен. Въпросът е, че просто пиано бара, това е хубавото, че успява да обхване по-така голяма палитра от хора. Смисъл от 20 няколко годишни, че чак до 60 няколко годишни. Докато в рок-клубовете обикновено ходят основно доста по-млади хора, които нямат и финансовата възможност. Не могат да съберат 200 човека, но какво ще консумират, примерно? В крайна сметка, на заведение трябва да се издържа от нещо, като в един пиано бар идват доста по хора с възможности, така да се каже, и се получава. В смисъл, хора, които имат сърцето да слушат такава музика и също време могат да си го позволят, нали, да има и от едната и от другата страна се получава взаимодействието. И пиано бар е златната среда според мен, и за рокъджи, и за хора, които искат да слушат руска музика, българска музика, ретро и така нататък. Без всичко различно от хип-хоп и чалга и пил-пил, както се каже, това техно музика. И твърд метър. Ето 4 стила, значи тези 4 стила така, прибираме ги и всичко останало. Пиано бара може да се чуе. Защо забавен мъж като теб е все още свободен? Надявам се някоя велика търновка да те привлече тук. Ами, все пак на 23 години съм и не ми ли личи? Млад си още. А 32? Да, бе, то горе-долу е същото. Но се хванахте на 23, приличам и така, зъби. Има време, нали? И как беше този лав? При 30 е рано, след 30 няма смисъл. Значи тъй, че в момента умуваме кое е по-правилно. Нека да ви кажа, че винаги когато Сашо идва на пиано бар, дори само като гост, като клиент, около него има най-малко 4-5 красиви млади момичета. Прекъсваме до тук, защото се надявам съвсем скоро да покажем гостуването на Сашо, неговия брат от AVS Brothers, нали така, както един техен много интересен приятел, който свири с тях за удоволствие, и те ще дойдат на гости в пиано бар Жадо, нали? А ние ще покажем какво се случва тогава. Янтра. Малко по-различно представяме музиката, т.е. ресторански представена.
което ще бъде супер между другото. А друго, което иска да кажеш някои думи за музикантския купон, нали, ясно, че сме се събрали, че нали, весело и забавно да сме музиканти, но като цяло за тебе този вид сбирки, дали би могъл да стане, да се случат по-често, дали примерно хората, които ти свириш също с музиканти, ако между някои думи за тях да кажеш, дали и те са отворени за такива идеи, дали биха идвали по-често? Оркестъра, с който аз работя, е основан преди около 10-на години и сега носим името на нашия патрон, Шарло Бенце казваме. Да, с удоволствие бих присъствала на такива срещи. Винаги има какво да научиш, винаги има какво да чуеш и да помниш след това. Така че правете го, красиво е. По-често и да се виждаме. Добре, ние се радваме между да доведеш някои от твоите колеги тук, да им пратиш много поздрави. И ако искаш да кажеш нещо за тебе, важно да поздравиш хората, които после ще гледат това страхотно клипче, ще гледат тебе. Дали си имаш гадже, някакви такива неща, ще споделиш ли? Гадже нямам, имам спрук. Това беше... не беше за финал, чакай да свършим по друг начин. Значи, много поздрави на съпруга да пратиш и да му кажеш, че голям... да му кажеш, че голям късметлия. Здрасти. И така, и да, всъщност, ако нещо още се сещате, и да приключваме. Още веднъж искам да благодаря за хубавото преживяване на тази последната среща. Обещавам, че когато имам възможност и не съм възпрепятствана с други ангажименти, ще бъда тук и с удоволствие ще изпълним заедно моя, твоя любима песен. Така. Bye.
тя Мирела Величкова. И сме музиканти. Ние правим дрес-код, пиано-бар. Ще споделяме култура, изкуство, духовност. Ще показваме хора добри, мъдри, талантливи. Хора с творческо мислене и намерение. Дрес-код, пиано-бар. PBR TV, България. Да бъдем заедно. Българи свободни, обединени, осъзнати. Специални благодарности на нашите спонсори, които направиха възможно извеждането на 21 деца през изминалата година. Получихме финансови и материални дарения, както и безвъзмездни услуги от много личности и следните бизнеси. NM Web Design – дизайн на уебсайт. N7 Studio – фотографски услуги. Нина Панчева-Киркова – художник. Eurobulk. Транспортни услуги. Bright Building Solutions. Архитектурен дизайн. Levenes. Адвокатска агенция. Brand Pump. Развиват търговски марки. Christine. Парични преводи. Юлия Арабаджиева и Николай Краменаров. Пандевониум – фотографски услуги. The Body Clinic – козметична клиника. Дуча Замбрини – организатор на партита. Оксагон – информационно-технологични услуги. Озър – ресторант на Оксфорд Стрит. Релиш – кетеринг. Bulgarian Food – български магазин в Лондон. Пламен Бонев – певец, водещ. Антон Георгиев – аниматор. Българа – танцов ансамбъл. Coquette Girls – ръчно направени бижута. Langham Hotel – хотел на Оксфорд Стрит. Prime Advisors – данъчен консулт. BBR TV – българската телевизия в Лондон. BG Help. Български форум за информация за българите в Лондон. BG Ben. Български вестник. BG Professionals. Група на българите в Лондон. Lydia's Sweet Kitchen. Сладкиши. Black Sea Restaurant. Български ресторант в Лондон. Z&I Motors – монтаж на коли. Love makeup. Want to spend more time with your family? Then why not turn your passion into a flexible earning opportunity by becoming an independent Avon representative? It's a great way to earn money, working hours that suit you and your family. Call
become an independent Avon representative and be part of our team. Зрители на телевизия PPR. Днес ви представяме новото предаване Стъпка по стъпка, което е ориентирано към професиите в Великобритания. Ще започнем да ви представяме професии, които са популярни за българската общност в кралството. И този път професията, която ще ви представя сам, е професията електротехник. Това, което мога да разкажа е доста. Аз самия се занимавам с тази професия от доста време, завършил съм в България, затова започвам първото предаване от тази поредица за професии, като електротехници, водопроводчици, дърводелци, бояджии. Започваме с професията електротехник. Първо, искам да кажа, че в България аз самия съм завършил техникум по електротехника. 4 години специалността електрозавеждане на промишлени предприятия, до голяма степен това е свързано с инсталации в промишлени сгради, обществени сгради. Когато дойдох в Великобритания, се оказа, че тази професия, която имам, може да ми е от полза, но трябва наново да изкарам курс, който е свързан с регулациите в Великобритания. Той е за да ви признаят това, което имате завършено в Великобритания и да научите какви са тукашните закони. Този курс на времето беше 16th edition, което е 16-то издание. Сега вече е 17-то издание. На всеки 10 години има такъв курс, който отнема около 2-3 дни. И всеки, който иска да работи като електротехник в Великобритания, независимо къде е завършил по света, трябва да изкара този курс. Курса отнема, както казах, 2-3 дни, ако е интензивен, или около 10 вечери по 2 часа. Цената му е около 350 паунда. Изпита накрая е на компютъра, избира се различни варианти, multiple choice, както се казва. Кликва се и се избира различна опция. Трябва да се вземе над 60%, ако не се лъжа, е толкова в момента. Ако минете тези проценти, получавате сертификата след няколко седмици. Аз самия работя тази професия като електротехник в Великобритания от 99-та година започнах като помощник електротехник и лейбър по-точно. След това минах на помощник електротехник, станах електротехник.
обикновен, по-късно изкарах курс да мога да тествам. Значи работя около 15 години тази професия. В България има квалификация, но никога не съм я работил. Разновидностите на професия електротехник са няколко. Може да имате електротехник, който е maintenance. Това означава поддръжка, да отговаряте за различни сгради, да поддържате инсталацията, която вече е съществуваща. Или другия вид електротехник, който има, това е installation електротехник. Това означава да правите нови инсталации, да прикарвате кабели, тръби, трънкини, които са за кабелите и за тях. Особености в Великобритания за електротехници, може да ви покажа, са малко по-различни правилата, условията, отколкото България. Особено ако се завършили България преди години, преди над 10 години, ще се окаже, че доста от нещата тук са по-различни. Вече таблата всички са нови типови табла, предпазителите тук са MCB предпазители автоматични, имаме и други, които са RCBO предпазители, които са защита, която е допълнителна защита на предпазителите. Това е един вид табло, който може да видите. Електромерите са такъв тип. Това са захранването тук. Идва си собствена земя, за разлика от България, където почти всяка къща трябва да си прави собствена земя. И това е едно типично табло, разделено на различни кръгове, което може да се види в Великобритания. Всички знаем, че и самите контакти тук са по-различни. Българските не става. Те са направени по начин, който да бъдат по-безопасни. Има ключ за всеки един контакт. Като цяло напрежението е 240 В, България е 220. Всичко, което си в България, си работи и тук. Кабелите всичките тук идват с земя. Всеки един кабел има и собствена земя. И всичко е направено, как се казва, с допълнителна защита. Главните предпазители, които имаме тук, обикновените MCB, както им казват, те защитават кабелите, а другите, модерните, които са RCD или RCBO, те защитават и хората. Това са основните особености на кабелите тук и въобще на инсталациите. Различното е самите кръгови за контактите, за разлика от България и Европа, където има единичен кабел, тук всичко върви в кръг и затова им казват rings, обикновено за контактите. Другото, което трябва да се знае, което хората се интересуват, дали му трябва на човек език, за да работи тази професия. Като цяло английски е важен, защото много често се налага да се общува с други хора на обект, било за да може да се проверят неща. Отделно се чете литература, свързана с това са регулациите, които трябва да знаете. Трябва да минете изпита, и че без език е много-много трудно да се започне тази работа. Ако трябва да отговоря, дали съм имал опит в България, въпреки че съм завършил техникум, опита ми на електротехник е нулев, защото никой не можах да започна тази работа. Навсякъде ми исках да имам стаж, който нямах. В Великобритания първоначално бех обикновен лейбър, започнах да си уча нещата от начало, започнах да помагам на електротехници, след това вече изкарах 16 edition на времето, което беше, и започнах да работя като електротехник. Първо бех в поддръжка, после реших, че искам да продължа напред и изкарах един курс, за да мога да тествам. Ако човек се чуди, за да работи тази професия, колко му трябва да инвестира в образованието, може да се каже, че първоначално един курс, който е за 17 edition, би струвал около 350 паунда вече. Ако искате да продължите по-нататък, следващата стъпка ще е да изкарате и курс за inspection testing. Те са няколко вида там, вече в зависимост от кой вид двата искате да изкарате, ще ви струва около 5-600 паунда, още може би и повече. Това са, да кажем, 1000 паунда в образование, за да стигнете до едно ниво, където може да работите почти всякакъв вид доместик работа, която е свързана с инсталации в жилища, ще ви трябват. Ако говорим за инструменти, вече ще ви трябват нормалните инструменти за всеки един електротехник, като ключове, отверки, ще ви трябват клещи също и тестери.
Ако говорим без специалните тестери, които са за инсталация, може би едно около 200-300 паунда първоначално човек би трябвало да инвестира в инструменти. Мога да ви покажа някои от нещата. Това са отверки, които по принцип са за електротехници са специални, трябва да имат изолация. Клещите също са специални видови клещи за електротехници. Много често те са за 1000 волта, имат защита. Имат и специални малки тестери, които се използват, за да се провери обикновено дали има нещо, проблем, дали има ток в момента по инсталацията. Ще ви трябва и някакви дрилчета, малки или по-големи, за да може да се работи с тях. Същото е важно, едно от важните неща е, ще има и такива тестерчета, които да проверяват кабелите дали са живи, но като цяло това нещо подобно може да започнете малко първоначално. Самият тестер, който е за инсталацията, който ще ви трябва, ако искате да тествате, то е нещо по-голямо, по-скъпо. Цената на един такъв тестер струва около 400-500 паунда. Добрите модели има и по-скъпи към 700. Този е top of the range, както се казва, с най-много опции. Може да се свържи с Bluetooth. Той показва всичко, прави всички. Мултитестер му казват. Различни марки има. Flux е много популярна марка. Megar, този един от популярните, които са за пат тестове. Купувате един такъв тестер и след това всяка година вие трябва да го изпратите, да го калибрират. Също трябва всеки месец да го проверявате дали не се отклонява от резултатите. Ето да ви покажа и едно табло какво представлява отвътре, както и самите кабели като цветове. Таблото не е завършено, все още има да се завършат. Ето има един кабел, който това е армиран кабел, който с метална обшивка, който трябва да бъде свързан. Не е идеалното табло за снимки, но все пак може да придобиете представа какви са кабелите и нещата вътре в таблото. Контактите може да видите какво представлява контакт. Това е малко по-различен модел, но като цяло така влиза контакта. И това е всичко, което може да се обясни за едно табло. Ако говорим за електрическите инсталации в Великобритания, едно от важните неща, което трябва да се спомене, че сигурността на инсталацията и безопасността е много важно нещо. Затова всяка една извършена работа от електротехник трябва да бъде заверена от същия електротехник или друг колега, който работи за компанията. Има една организация, която е NIC. Това е тяхното лого. И това е един от документите, един от сертификации, който би трябвало да издадете за работа. Зависимост от работата, която извършвате, има различни сертификати. Тук може да видите някои от тях. Те се попълват, две копия има, една остави за клиента, една отива в компанията и си пази. Те идват под серийния номер, и който е свързан с самата компания. Както казах, много е важно работата, която извършвате, да бъде по правилата, защото може да имате проблеми, свързани с съд в бъдеще, дори в затвора може да влезете, ако се окаже, че някой получи електрически удар заради инсталация, която не е безопасна, или ако стане пожар, самата застрахователна компания ще започне разследване да докаже дали всичко, което е било инсталирано, е безопасно. Иначе има доста книги и учебници, които бихте използвали, за да сте електротехник. Едно от най-важните, това е BS-7671. Това е така алманаха, библията на електротехници, на самите регулации. Тя е различни цветове, тук ми показвам зеления цвят, в зависимост от изданието им, коя година е издадена, има различни цветове. Тя е доста страници и в нея има всички правила, които вие трябва да спазвате. Има доста книги като този, примерно за поддръжка на инсталации, на уреди. Има книги с съвети, които може да научите за инсталациите. Това пък е друга за регулациите, които са свързани с работа с електричество. За самото тестване има други книги. Една от тях е как да се попълват сертификации за
специални инсталации, другата е точно за inspection and testing книга. Това са пък Cult of Practice. Това са друг вид книги, които бихте могли да прочетете и да научите повече. А другото, което е On-Site Guide, това е книга, която е в помощ на всички летотници, които работят. Всеки един би се запитал какви са нивата, какви са възможните бъдещи постижения на дадена професия, до къде може да се стигне, ако се започне първоначалното, както казах, това е обикновен електротехник, който трябва да изкара 17-то издание на регулациите на законите в Великобритания. Следващата стъпка би могла да бъде курса, който е за тестване. Друг вид курс, който може да изкара човек, е да може да тества уреди в офиси. Това му казват PAT Testing. Това е вид квалификация, която може да се изкара. Има квалификация, която доста по-рядко се среща и използва. Това е за да имате възможността и обучението да правите дизайн на различни инсталации. Това е един вид максималното постижение в този вид работа като електротехник. Зависимост какво искате да правите вече. Другото нещо, което е важно, е когато работите особено на building site в обществени сгради или блокови, където работите, и да имате документ за това, че сте запознат с безопасността. Това е един вид карта, свързана с безопасност, подобна на CIS картите, които се изкарват на другите обекти, но за електротехници това е различен вид карта. Това е малък курс, който се минава само изпит, по-точно. Вие трябва да научите книжката, минавате на изпит, взимате тази карта. Ако работите на строежи и искате да получавате и по-добри пари, е добре да се изкара един друг вид карта, която е JIB карта, се казва Joint Industrial Board карта, и тя ще ви помогне да намерите на някои места работа, където нормално без нея няма да можете. Другото, ви гарантирам определени заплащания, които би трябвало да получавате на час. Заслужава се да изкарате нея, но може да стане така, че ако подадете документи за нея, да ви кажа, че това, което имате от България и тук няма да е достатъчно и може да се наложи да изкарате апрентишип. Трябва да изкарате стажански курс допълнителен, който една година ще дойдат на мястото, където работите и ще ви проверят за това дали отговаряте на изискванията и да ви дадат документа, който ще ви помогне за тази карта. Да споделя само, че ако има човек, който въобще никога не се е занимавал с електротехника в България, нито е учил нещо, има документ, тогава няма как да започнеш веднага да изкараш за 2-3 дни документ и да станеш електротехник. Нормално англичаните тук изкарват две части, които са по около една година. Това е Part 1 и Part 2. Тези две части им дават основата, началото на електротехниката. Изкарват тези две части и чак тогава те кандидатстват за 17 edition. Докато ако се изкара в България някакъв курс за обучение в техникум, да кажем, тогава не ви трябва да карате тези две години отново, защото вие сте запознат с електротехниката. Всеки би се интересувал и колко би могъл да получи като електротехник в Великобритания. Значи, зависимост от работата, най-скъпо платени са installation work. Това е работата на обекти, където се инсталират инсталациите в метални тръби и се работи доста по-тежък вид работа. Един вид понякога сте и като на норма гледна точка, че работите в екип и трябва да постигнете, имате срокове да гоните. Там вече заплатите могат да стигнат 150 паунда на ден преди такси. Но ако работите по-лег вид работа, като е поддръжка, там са около 120 паунда. Но много зависи просто къде се намира в Лондон, са по-високи цени на даден обект. По някой път самата наднеса ще бъде на час, което е около 15 паунда на час. И дадени компании могат да ви пишат повече часове, да работите 8, да ви пишат малко повече. Зависи, но между, да кажем, 120 и 150 паунда. Може би е една надница нормална за електротехник. Някой, ако се е чудил дали
Аз лично съм искал да сменя професията си, която работя доста време. Моя отговор е да, защото съм работил доста време. Вече ми е безинтересно до степента, която съм стигнал. Ми се занимавам с нещо по-различно, затова правя тези предавания, сайтови изписания. Но като цяло е хубава професия, дори един ден да спра да я правя изцяло. С удоволствие бих от време на време се занимавал с такива неща, защото ми е призвание. Отделно бих искал да имам възможността да уча други като вас, как могат да станат електроници и да вземат документите, и че никога няма да изцяло да скъсам с тази професия. Директно и индиректно ще се занимавам с нея. Съвет за всеки един, който се чуди дали иска да стане електротехник, бих могъл да дам, че това е работа, която има възможност да израстват, има възможност да постигнете неща, да изкарвате добра заплата, да продължите и да си намерите добра работа, но е отговорно от гледна точка, както и за тези, които се занимават, работят с газ, електротехниците отговарят за това, което правят, дават гаранция за извършената работа, че всичко е безопасно и могат да ви потърсят за нещо, което се свършили сега, след месеци, след години. Само за пример да дам за документи, които сте направили с NAC, ако сте направили нещо и сте издали сертификат, свързан с работата си, и то е NAC сертификат, ще дадете гаранция 2 години, че всичко, което сте направили, е както трябва. И ако се окаже, че след година и година и нещо някъде има проблем, тогава ще ви потършат и ще ви накарат да отидете и да оправите нещата, които не са както трябва, ако не са били инсталирани на времето, ако нещо сте забравили да сложите. Затова трябва да внимавате с това. Другото важното, което е, че правилата са много стриктни и вие трябва да ги спазвате. Няма начин да се избяга, да се спести от нещо. Всичко си е точно както трябва да бъде и човек няма много опции да бъде изобретателен, да го направи по различен начин. Англичаните са го измислили и всеки един трябва да спазва тези неща. Ако това, което ви казах, ви интересува, може да влезете в сайтовете ни, там има информация за този тип професия. Ще погледате отново това видео, ще сложим някои полезни линкове към него. Надявам се да ви е било полезно. Информирах ви почти за всичко, което би било добре да знаете за тази професия. Исках да ви покажа един от уредите, което е voltage тестер, който е важен да се проверява с него дали някъде има ток или няма ток преди да правите. Както казах, много е важно тук и е забранено да се работи по инсталация, която е лайв, която има ток по нея. Винаги, когато работите някъде, то не трябва да има ток, тока трябва да бъде спрен. Но това е едно от нещата, е това тестерче, което показва всеки път, ако има ток, дава звук, свети и червената светлина. Трябва да изключите тока, може да го направите от главния предпазител, ако работи на цялата инсталация, има и предпазител тук, или пък дадения предпазител за тук. Като цяло само да спомена, че всички електромери тук са с пломби, както в България, трябва да има пломби на предпазителите и на другия, но не са чак толкова стриктни. Може да попаднете в някой, който няма пломба и няма да има проблем. Уредите отново, ако ви покажа този, може би от по-близко. Да ви спомена, че са няколко теста, които се правят за това, че кабела продължава по цялата си дължина, за това, че съпротивленията, които са правилните съпротивления, и другото се проверява за колко милисекунди ще изключи дадения предпазител. Надявам се това да ви е полезно и един ден да станете електротехници, ако наистина искате в Великобритания. Останете с програмата на телевизия BBR и до нови срещи!
Петко Савов. Тя Мирела Величкова. И сме музиканти. Ние правим дрес-код, пиано-бар. Ще споделяме култура, изкуство, духовност. Ще показваме хора добри, мъдри, добротливи. Хора с творческо мислене и намерение. Дрес-код, пиано-бар. BBR TV, България. Да бъдем заедно. Българи свободни, обединени, осъзнати. Специални благодарности на нашите спонсори, които направиха възможно извеждането на 21 деца през изминалата година. Получихме финансови и материални дарения, както и безвъзмездни услуги от много личности и следните бизнеси. NM Web Design – дизайн на уебсайт. N7 Studio – фотографски услуги. Нина Панчева Киркова – художник. Eurobulk. Транспортни услуги. Bright Building Solutions. Архитектурен дизайн. Levenes. Адвокатска агенция. Brand Pump. Развиват търговски марки. Christine. Парични преводи. Юлия Арабаджиева и Николай Краменаров. Пандевониум – фотографски услуги. The Body Clinic – козметична клиника. Дуче Замбрини – организатор на партита. Оксагон – информационно-технологични услуги. Озър – ресторант на Оксфорд Стрит. Релиш – кетеринг. Bulgarian Food – български магазин в Лондон. Пламен Бонев – певец, водещ. Антон Георгиев – аниматор. Булгара – танцов ансамбъл. Coquette Girls – ръчно направени бижута. Langham Hotel – хотел на Оксфорд Стрит. Prime Advisors – данъчен консулт. BBR TV – българската телевизия в Лондон. BG Help – български форум за информация за българите в Лондон. BG Ben – български вестник. BG Professionals – група на българите в Лондон. Lydia's Sweet Kitchen – сладкиши. Black Sea Restaurant – български ресторант в Лондон. Z&I Motors – монтаж на коли. Love makeup. Want to spend more time with your family? Then why not turn your passion into a flexible earning opportunity by becoming an independent Avon representative? It's a great way to earn money, working hours that suit you and your family. Call
become an independent Avon representative and be part of our team. Приятели на BBR TV, аз съм Мария и вие отново сте с нашето предаване Да ни е сладко. Днес ще ви покажа как да приготвите една интересна яйчна салата. Много бърза, много лесна и в същото време много вкусна. Както салата, тя може да се представи и като предястие. Но ще видите след малко. Също така ще ви покажа как да приготвите сочни пилешки крилца. Но всичко това след малко. За целта са ни необходими следните продукти. Килограм пилешки крилца. За крилцата говорим. Килограм пилешки крилца, мазнина, пресен лук, лимон и сол. А за салатата, за яшната салата, са ни необходими 10 яйца, една кутийка майонеза, лимон, извара едно пакетче, копър, сол и една специфична българска подправка самардел. Много от вас сигурно ни я знаят, но с нея ястията стават много вкусни. Също така за тези ястия аз обичам да използвам следните български подправки: сминдух, розмарин и риган, от които слагам трите, ги комбинирам заедно, защото придават много добър вкус на ястието. Сега ще сложим крилцата в подсолена вряща вода да се сварят за около 15 минути и яйцата за не повече от 5 минути също в вряща подсолена вода. След това ще продължим. Когато поставих крилцата в подсолената вряща вода, сложих вътре и няколко стръка от копъра. Отпених нещо, което не го видяхте. Отпених крилцата и не повече от 10-15 минути, скъпи приятели, защото ще продължим с топлинната им обработка и не е необходимо да са напълно готови. Яйцата също вече 6 минути врат, изключвам ги и тях. Ще охладим и крилцата, и яйцата и ще продължим нататък. Яйцата са готови. Изтуди ги, обели ги и сега ще видите как ще ги нарежа. За целта ни е необходима такава една машинка. Само че на твърдата ще ми е по-лесно. Така. Завъртам яйцето в другата посока. Ето така. По този начин разрязвам всичките яйца.
станат равномерно и на еднакви купчета. Сега ще разрежа и последното яйце. Разбърквам добре. Виждате как изглежда на равномерни ленточки нарязани, но всъщност това са малки купченца, които не са се умесили все още. Така, прибавям към тази салата копър, както вече ви казах. Извара, едно пакетче, тук продават в турския магазин, направо грамаж, една такава извара ни е напълно достатъчна, ако трудно се отваря. Голям проблем отварянето. Ще я претрия през тази цетка, защото ми изглежда много едра. Едно такова пакетче е напълно достатъчно за 10-тяхто яйца. Ето, претрихме я през сетката. Така и настрани достатъчно разхвърлихме. Сега ще забършим малко масата и ще продължим. Така, умесваме добре. Виждате колко приятна игра на цветовете става. Сега, както вече ви казах, аз използвам 3 подправки. Розмарин. Не прекалявам с подправките. Слагам една щипка розмарин. Сминдух. Сминдуха специално за яйцата е много добра подправка. И риган. Да не забравим, разбира се, самардела. Така, разбърквам отново. И идва ред на майонезата. Можете да сложите и кисело мляко, не майонеза. Ако имате изцедено кисело мляко, може и с изцедено кисло мляко да направите нашата салата. Но аз ще я направя с българска майонеза. След като разбъркаме добре салатата да стане еднородна с майонезата, ще настържим малко лимон и можете, ще ви покажа и как можете да сервирате като предястие тази салата. Така, готово. Сега ще настържим лимона. Mm-hmm.
необходимо да стържим много лимонова кора. Така. Това е достатъчно. И малко ситно нарязан зелен лук. Виждате колко, може би една непълна шепа. Така, нашата салата е готова. Сега ще ви покажа как да я сервирате като придясние. Сега ще приготвим украса от тази къдрава маруля. Ще изрежа твърдата й част и ще оставя само тази декоративната част. Ето така. Така. Сега това домаче ще отрежа едно капаче. Ето така. И сега да се надяваме, че ще падне лесно това. Няколко шайбички домат. Ето така. Сега ще отрежа и краставичка. Ще поставя и една-две маслинки. Ето така. Тук всеки може да употреби своята фантазия. Междувременно можем да настържим отгоре. Ето така, с обелката за краставици. Можете да направите, ето е така, няколко съвсем небрежни слайса от краставичката. И нашето придястие е готово. Само да забършим масата, да поставим салфетка. Когато се сервира предястието, се зачиства и съда отстрани. Поставяме салфетката и ви казвам да ни е сладко, скъпи зрители. Ще продължим след малко с крилцата. И така, скъпи приятели, сервирахме салатата. Сега да продължим с крилцата. Както вече ви казах, крилцата са сварени и студени в студена вода. И сега ще ги обработим с подправка. Но преди това, в това плакенце ще поставя фолио. Ще намазня
много малко, защото крилцата са достатъчно мазни. Ето така. Сега ще настържим малко кашкавал, защото за канапе ще сложим кашкавал. Кашкавала, не повече от 50 грама кашкавал за основата и още толкова, с още толкова ще покрием крилцата. Ако някой предпочита соев сос, може да овкуси крилцата за 2 часа в марината с соев сос и тази подправка. Но тъй като аз съм ги посолила предварително, не мисля, че ще е добра комбинацията с соев сос. Както вече ви казах, докато приготвях салатата, аз използвам микс от 3 подправки. Розмарин, сминдух и риган. С тази подправка ще увалям всяко едно от крилцата и ще ги подредя в плакето. Ако някой има предпочитания към друга комбинация, естествено, можете да импровизирате. Аз ви давам моята идея, а всеки от вас, естествено, може да направи това както иска. Крилцата са готови, вкусени, само не са посолени. Както вече ви казах, с самардъл. Това е една билка в България, която се мели, изсушава се и се смесва с обикновена бяла сол, йодирана. Така, крилцата са готови. Пръскам малко мазнина. Наръсвам добре кашкавала отгоре. Малко ще насъжа още мъничко. Загрявам фурната предварително на 180 градуса. И слагам крилцата за 10-15 минути, докато се разтопи добре кашкавала и се получи една превъзходна коричка. Ето, готово е. Слагам за 10-15 минути в загрята фурна. Уважаеми приятели, това беше моето предложение за днес. Сочните припечени крилца и яйчната салата. Не ми остава нищо друго, освен да ви пожелая да ви е сладко и останете с BBR TV. Искам да споделя с вас нещо. Нека хората, които имат желание да помогнат на нашата работа и лично на нашето предаване, на моето предаване да ни е сладко, искам да ви кажа, че се нуждаем от помещение тук в Лондон, в което да можем да снимаме нашето предаване, което да можем да оборудваме с необходимата техника и да вдигнем естествено нивото на нашата работа. Мисля, че това ще бъде добре и за всички вас, които ни гледате и които обичате да се занимавате с готварство. А сега ви пожелавам приятен и весел ден. Останете с BBR TV и до нови срещи. Аз съм Мария. Нашите крилца са готови. Както виждате, кашкавала се е превърнала в чудесна коричка и естествено
много вкусни ще бъдат клюцата, гарантирам ви. Сега ще сервираме и ще си пожелаем да ни е сладко.